Вече почти месец поклонници изминават близо 580 км по светия път в името на вярата. Стотици сънародници извървяха пътя на мощите на свети Иван на Рилски от Велико Търново до Рилския манастир. Какво ги мотивира да не се откажат през цялото това време? Моята мотивация, да просто искам по някакъв начин хората да популяризирам похода и повече хора да научат за него и най-добрият начин е лично да го преживея. Смятам, че когато човек изпадне в някаква ситуация, когато не може да разчита на себе си за нещо или на други хора, и тогава може би момента, в който човек се обръща към църквата и към Бог. Да вярват повече и да обичат повече. Поклонничеството е нещо, което обичам, интересно ми е. Така, усилията са ми сладки и благодатни да ходя, да крача в име Господне и за слава Божия. Исках да послужа така на Бога с почет към светец. Христос каза на едно място в Евангелието: не се бой малко стадо. Тоест в православието никога не е било от значение количеството, а е важно един човек да възраста колкото може повече във вярата. Последните 4 години организаторите проучват маршрута и в продължение на 3 организират експедиции, които да уточнят отделните елементи по него. Похода стартира на 1 юли, денят в който се отбелязват 550 години от връщане мощите на свети Иван Рилски от старата столица Търново до Рилската света обител. Походът Светият път е една вече 20-летна идея, която тази година за първи път може да се осъществи в неговата пълнота, в неговата същност. Хора, които са за идеята от различни общини, от различни селища, от целият спектър на интереси, професии, ангажирани хора, общественици, длъжностни лица, благодарение на което постепенно успяхме да изградим тази сложна мрежа, за да бъде осъществен и проведен успешно първият по рода си поклоннически пешеходен поход от Велико Търново до Рилският манастир. Ние минахме през десетки наистина свети места, свързани с нашата памет, нашата душевност, нашата култура. Походът ще продължи до 31 юли. Крайната му цел е достигането на пещерата на свети Иван Рилски, а в манастира ще бъде отслужена света божествена литургия.